Аз мога се прати, мах си бидо. Искам кожите на Бил Гейтс. Тия хапчета, дето ги хапват, кой ще излезе на Бил Гейтс. За големи пачки си мечтах, още като бях на 10. Да обошката на албума тя видях в интерес. Кви играчи ще сте, ако с тебе с интернет. Ако не става дума за бизнес, губя интерес. Много валят, много музика, но кой ще изкара лев, а? Добре, че трап бит някога да бъдат трапа. Никой не иска бит, бах ти рап играта. Аз съм on the street, а тия шматки в креваса. Кожата обича да ми е в ръката. Колката му обича и навива ми трапата. Някой рапър и най-близкия им контакт с трапа е именно трака им също нака. На госта ми направя на друг левел. Фърлям им трохи като Хезел и Гретел. Не се признаеш, но колко идеи си ми кепил. За това ще ти умеша бялото с пепел. Искам кожите на Бил Гейтс. Тия хапчета, дето ги хапват, кой ще излезе на Бил Гейтс. За големи пачки си мечтах, още като бях на 10. Да обошката на албума тя видях в интерес. Кви играчи ще сте, ако с тебе с интернет. Ако не става дума за бизнес, губя интерес. Много валят, много музика, но кой ще изкара лев, а? Кой ще изкара лев? Забирай някой реч. Шматка първо, на първо няма да говориш, те с мен. Второ, не съм рапър и за вашата фами май е бе. Трето, цика се путка тогава, да, той е бе. Да, няма се сравнява ти с мен. Да, аз това живея всеки ден. Да, няма се ебаш олигофрен. Щоб си надупя на шефа ти, а той ми е фен. Искам кожите на Бил Гейтс. Тия хапчета, дето ги хапват, кой ще излезе на Бил Гейтс. Още като бях на 10, да обошката на албума тя видях в интерес. Кви играчи ще сте, ако с тебе с интернет. Ако не става дума за